Я викам да играме на никой не съм. Кой отговори издаше кръка по един алмус, леденика или па по една мизия? И аз ще кажа първо, никой не съм мандрасал на светната ламба. И следващото от мене, никой не съм мандрасал на Гойо простия жена му. И а пък какво да измисля да го еба, никой не съм натегал на пиене без приятеле. Гошо манивелата тази вечер ще спил, теке за сето ми се види. И сега никога не съм се изрезвал душманската направо да джръкна бибето и да рече, че била мачката. О, мама му да еба. Никога не съм удил пиян на мотика с козите на паша и да съм се припознал, че една е жена ми и съм я мандрасал на полената. Тига бе да еба. Никога не съм удил бирхалето сам без да се обада на пустиняците. Върдете са! То от звери спи 3 каси алмус, сега му рисувам дедо в началото и ще си одиме. Баш, баш, баш.